Питане от народния представител Ариф Агуш относно неизяснени технически проблеми, съпътстващи развитието на ядрената енергетика в България. Господин Агуш, заповядайте да развиете питането. Госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин министър! Последните дни сме свидетели на широка обществена дискусия по отношение на развитието на ядрената енергетика в България и някак си се избягва един въпрос, който е много съществен и технически за отработеното ядрено гориво. Отработеното ядрено гориво на този етап остава в Русия и това и там се съхранява. Напоследък усилено се говори, че това отработено ядрено гориво ще бъде върнато в България за вечни времена и то са стари дати, това, което до сега сме ползвали, а същевременно България няма такава геоложка структура на почвите да се направят такива хранилища и това е много сериозен въпрос. И не знам защо се отбягва, но нека да задам въпроса така точно както сме го записали. Имате ли подписан договор с Русия за поетапно обратно връщане в България за вечно съхранение на високо радиоактивни отпадъци и какви са техните технически и радиационни характеристики? Благодаря ви. Благодаря. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаема госпожо председател, колеги, господин Агуш, АЕЦ „Козлодуй“ има договор за връщане на отработено ядрено гориво в Руската федерация за регламентирано съхранение и преработка. В този договор се предвижда, че евентуално последващо връщане на получените при преработката високоактивни отпадъци от реактор тип ВВР-440 ще се извършва въз основа на отделен конкретен договор. Такъв договор към настоящия момент няма сключен. Това е по отношение на малките изведени от експлоатация блокове. По отношение на големите блокове, относно високоактивните отпадъци, получени от преработката на отработеното ядрено гориво от реакторите ВВР-1000, това са въпросите големи блокове, има подписан договор за връщането му след преработване. Руската федерация планира завода за преработка на отработено ядрено гориво от ВВР-1000 да бъде въведен в експлоатация след 2025 година, така че след този момент ще започне и това връщане. Тъй като високоактивните отпадъци следва да се съхраняват безопасно стотици хиляди години, България е разгледала различни възможности за това в стратегията за управление на радиоактивните отпадъци от отработеното ядрено гориво до 2030 година. Без да се отхвърлят всички варианти на възможни технически решения за управление на високоактивни отпадъци, за целите на защитата на политическия и икономическия суверенитет на страната, на този етап за оптимално се приема решението за изграждане на надземно дълговременно хранилище с период на административен контрол не по-малко от 100 години за високоактивните отпадъци. Този период на контролирано съхранение на високоактивните отпадъци ще позволи да се получат нови данни и технически решения, които могат по съществен начин да променят методите на управление на тези отпадъци. Така ще се избегнат груби грешки при окончателното погребване в устойчиви геоложки формации. В интерес на истината, решенията, които съществуват в световен мащаб за съхранение на високоактивните отпадъци, са всичките с определен период на време, в случай до 100 години. Света се надява, че през тези 100 години ние ще намерим решение на начина на съхранение на тези отпадъци за тези стотици хиляди години, които трябва да ги съхраняваме. Благодаря ви. Господин Агуш, за реплика. Всъщност, вашето е питане за два уточняващи въпроса. Да. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми господин министър, това неминуемо е факт, че
че ще започне връщането на ядрените отпадъци в България и на тая база имате ли възможност да предоговорите, той е подписан договор за връщане, защото ние сме една доста малка територия, на която да съхраняваме ядрени отпадъци и насочени към кои общини сте насочени това да стане и те да бъдат съхранявани на територията на тия общини и съответно да започне една обществена дискусия по този въпрос и съответните геоложки проучвания, дали може това да стане. Това са ми моите двата допълнителни въпроса. Благодаря ви. Благодаря. Господин Добров, заповядайте за отговор. Господин Ариф, на този етап няма избрани общини или геоложки структури, няма правено проучване за това дали могат да бъдат съхранявани в геоложки структури. Единственото решение, което, както ви казах, вече е записано в стратегията, която за управление на радиоактивните отпадъци и отработеното ядрено гориво до 2030 година, предвижда изграждането на надземно дълговременно хранилище с период на административен контрол от 100 години. Решението, което ние в момента имаме, е за тези 100 години. На този етап не са обсъждани общини и не са обсъждани подходящи, не са и проучвани дори, дали България съществуват подходящи геоложки структури за съхранение за по-дълъг период от време. Благодаря. Да, господин Агуш, за отношение. Уважаеми господин министър, аз ви благодаря за отговора за това, което хвърлите, но не разбирам защо този въпрос не се дискутира нито на експертно, нито на политическо ниво на този етап, защото са водите такива слухове, че ще бъде някъде на територията на Родопите. Ако разположим едни такива хранилища за ядрени отпадъци на територията на Родопите, където разчитаме на биопродуктите, на екотуризъма и това, смятайте, че Родопите ще бъдат обезлюдени и аз така се надявам на вашата отговорност, че всичко това ще почне и се дискутира и ще се намери най-правилното решение на това и дали, пак поставям въпроса, дали може договора да бъде предоговорен. Благодаря ви.